Добър вечер и отново здравейте! Днес пред екрана на Дечко.бг ни събира темата, свързана с подходящата възраст за започване на училище. 6 или 7 години е това. Аз съм Ани Коцева, психолог и психотерапевт и ще обърна внимание на някои зони, области и въпроси, на които е добре да си даде отговор всеки родител, преди да вземе решение за своето дете. Както знаете, в България нормативно е уредено децата да започват училище на 7 годишна възраст. Това е направено на базата на класификация по възрастов период и в зависимост от развитието на децата, според която възрастта от 4 до 7 години се нарича предучилищна. Тя е разделена на две подфази, отново по възрастов период, от 4 до 5 и от 6 до 7 години. Какво е характерно за децата на 4 годишна възраст? Със сигурност много от родителите, които наблюдават развитието на своето дете, могат да кажат. Но едно от най-видимите неща е, че детето, ако всичко е наред в неговото развитие, се превръща в социален субект, който взема отношение все по-активно в социалните интеракции. Ако се наблюдава децата в тяхната игра с връстниците им, се вижда, че те вече могат да изпълняват някакви социални роли, най-вече на базата на подражанието и имитиране поведението на хората от най-близкото им обкръжение. Малко по-късно децата в играта започват да разигравят сюжети от приказки, филми и други подобни, според които така показват едно социално желателно поведение спрямо това, което възприемат за правилно или за неправилно. В по-късна възраст вече социален план развитието се увеличава. Децата могат все по-съзнателно да участват в интеракциите, както с връстниците, така и с възрастните. Могат да спорят, да изразяват своите аргументи. Понякога се опитват да манипулират средата, околните. Често родителите могат да кажат, че децата лъжат, но те експериментират и изпробват границите. Една от най-важните сфери, обаче, която се следи и има отношение към училищната готовност, е когнитивната сфера. Тук обаче мисля, че е времето да направим разграничение между понятия, които много често се приемат като идентични. И това са понятията готовност за учене и училищна готовност. От една страна, готовност за учене може да се каже, че децата имат във всеки един период от своето развитие, защото още от раждането те започват да се развиват, научават нови движения, започват да се развива речта им в един момент, научават се да различават един от друг предмет, и любознателността, в зависимост от любознателността им, научават все повече и повече неща на определена възраст. Докато понятието училищна готовност изразява степени за постъпване в тази сериозна институция и тя може да бъде измерена на базата на тестове, които изследват развитието на няколко сфери при детето. Не само на една, която е социалната, когнитивната или емоционалната. Когато родителите решат, че детето е достатъчно зряло или има достатъчно знание, за да постъпи в първи клас,
добре е да направят своите консултации и съответно децата да бъдат изследвани чрез съответните методики, за да може да се получи по-точна информация за баланса в сферите на развитие на детето също така. И евентуално родителите да бъдат насочени и консултирани за някои дефицити и за начините за попълването на тези дефицити. Понякога при децата сферите на развитие не са балансирани, по-често всъщност не са балансирани. За родителите, сякаш в последно време, най-важният фактор за да тръгнат децата в първи клас е начина, по който те се справят с научаването на нови неща. Да, наистина, новите поколения знаят много повече неща, изследванията го показват, че децата в съвремието на около 6-7 годишна възраст имат от 3 до 4 пъти по-богат речник и по-богата информация за околния свят. Децата много често задават въпроси, те могат да стигнат до 100, 200, 300 на ден, свързани с функционирането на различни области от света, които са, могат да варират от това дума, която са чули случайно в телевизията или в разговорите на възрастните, до неща от явление от околния свят, които са им направили впечатление, като смяната на деня с нощта, слънцето, луната и други подобни въпроси. Със сигурност всеки родител може да изброи много такива въпроси. Така че децата могат да бъдат много любознателни и да се отличават с памет, която има голям обем. Това обаче все още не означава, че те са готови да постъпят в първи клас. Много е важно връзките, асоциациите, които децата могат да правят между предметите и явленията и също така да се ориентират в социалните взаимоотношения, тъй като това е другата сфера, която бива наблюдавана и бива изследвана. Третата сфера – това е емоционалната сфера. Какво могат да наблюдават родителите в едната, втората или третата сфера и на какво още е добре да обръщат внимание? Понякога децата са мотивирани от различни външни предмети или външни явления да искат да тръгнат на училище. Това може да е, ако в семейството има друго дете, което е на по-голяма възраст и вече ходи на училище или на което му предстои да постъпи в първи клас, по-малкото дете да се мотивира на базата на вълнението, свързано с купуването на учебници, на тетрадки, на рисователни блокчета, интересната раница или сметало, което се купува на по-голямото дете. Хубаво е родителите да могат да направят разграничението в мотивацията на децата, тъй като детето може да няма готовност за това, да се справя с изискванията в първи клас, които се поставят. А те са свързани с спазването на инструкции, разбирането, назначението на правилата и изпълняването точно и акуратно на задачите, които се поставят. Един лесен тест, който могат да си направят родителите, е свързан с концентрацията на вниманието на децата. И той се отнася за това колко време децата
Неволево могат да задържат вниманието си върху някакво занимание, което родителите им предлагат. Тъй като за децата в предучилищна възраст се приема, че все още играта е с първостепенно значение и тя е тази, през която те се обучават за постъпване дори в първи клас. Но ако детето предпочита да играе с любимите си играчки, които могат да бъдат плюшени играчки, могат да бъдат количките или други предмети, които обемат неговия интерес, внимание и емоции, вместо това 10-15 минути да се съсредоточат и концентрират вниманието си върху някоя приказка, върху въпросите, които с родителя заедно могат да обсъдят, върху взаимоотношенията, върху идеите за добро и зло, то тогава това е един критерий или един показател, че децата все още нямат готовността да се занимаят по-сериозно с някакви въпроси. Значи около 10-15 минути е добре волево да бъде насочено вниманието, да имат такава способност, тъй като в първи клас часовете, разбира се, са с по-малка по-малка продължителност, тъй като е съобразено с особеностите на децата, но със сигурност около 15 минути е времето, в което се усвояват новите неща и хубаво децата да могат да ги чуят, да са кротки и да слушат това, което им се обяснява. Също така, хубаво е да се провери и вниманието, дали може да бъде достатъчно гъвкаво при децата, тъй като превключваността на вниманието също е един от факторите. Ако децата се затрудняват в превключване на вниманието от едно в друго занимание, това също може да се окаже проблем или затруднение при усвояването на учебния материал. Родителите е добре да се съобразят и с това дали детето е отглеждано само или е посещавало детска градина. Много често децата, които са не са участвали активно в социална група, са свикнали да се съобразяват само с изискванията на майката, на бащата или на бабата и дядото. И за тях е трудно да усвоят или да се адаптират към изискванията в колектива, в детския колектив в първи клас, което може да доведе до проблеми с това те да се чувстват обидени, неприети или пък да искат да обемат вниманието на значимия за тях възрастен, какъвто се явява учителя в първи клас. И независимо от това, че могат да бъдат много активни децата, умни, да имат отговор на въпросите, е възможно да получат един негативен или един отрицателен опит, свързан с това, че учителя е задължен в клас да обръща внимание поне на 20-тина, в нормалните класове е така, поне на 20 други деца. И ако детето е свикнало вниманието на възрастните да е насочено единствено и само върху него, това може да бъде, тази ситуация в училище може да бъде преживяна от детето като отхвърляне и незачитане, което да увеличи неговата тревожност, несигурност и да предизвика в него състояние на обида. Още повече, че има и такива случаи,
когато децата, които се отглеждат в къщи, не са усвоили достатъчно уменията да се справят с някои неща от битов характер, като това по-бързо да се организират, да подреждат нещата, да се закопчават, да завръзват обувките, да се ориентират къде да застанат по време на разходка, например, което също така може да доведе до някакви проблеми в училище, в междучасията или по време на час, на извънкласни някакви форми, което отново резултата би довел до негативен резултат за детето, тъй като отрицателните преживявания, няколко последователни отрицателни преживявания, могат да засилят впечатлението на детето за училището като едно неприятно място за пребиваване. Важно е да се следи също така от родителите как децата се справят с някакви нови предизвикателства, дали са напрегнати, тревожни, дали имат желание непрекъснато да са първи, състезават се с другите, защото в колектива това би предизвикало едно нервно изтощение на детето, ако се стреми непрекъснато към най-добри резултати. В един клас, където има повече деца, много възможно да има и други деца с добри интелектуални показатели, на базата на което въпросното дете да се почувства недостатъчно уверено, недостатъчно умно и това да повлияе на неговата самооценка с съответните така проявление в поведението. Важно е също така да се изследва психичната зрялост на детето, защото ако детето има, например, говорен дефект или някакви затруднения, свързани с тикове, хубаво е преди това, преди да постъпи в училище, да се изследват тези явления, да се направят консултации с съответните специалисти и евентуално да се предложи подходящата терапия за намаляване на неблагоприятните последствия от приемането на детето сред останалите. Напоследък доста се говори за толерантност към хората с различия, но не може да се очаква, че всички деца на възрастта 6 или 7 години ще бъдат еднакво толерантни. И при всички положения по-добре от това да се пусне детето по-рано в училище, защото има много високо ефициентна интелигентност и добре самостоятелно се справя с усвояването на нови знания и умения, е да се изчистят някакви предпоставки, които са свързани с недостатъчната психична зрялост на детето, за да може то да се почувства по-спокойно, по-уверено, тръгвайки в първи клас и да му се осигурят повече положителни преживявания, които да затвърдят неговата самооценка и убеждението му, че училището е едно приятно място. Разбира се, че ако се прецени или детето все още няма нужната концентрация на вниманието, или има някакви затруднения от психичен характер на 8 годишна възраст, например. Естествено, че детето трябва да тръгне на училище в един момент,
Но е добре в такъв случай да се помисли за училище, което е специално избрано от родителите и класен ръководител, който наистина е толерантен и има разбиране към проблемите на различните деца. Учителите, естествено, както и родителите, както и децата, имат свои особености. Има училища, които се толерира съревнованието и се набляга предимно на интелектуалните постижения на децата, което може наистина да е доста тежко за тази възрастова група, 6-7 години, тъй като постъпването на училище със сигурност е стресов период за всеки ученик. По различни причини. Дори за децата, които са посещавали детска градина, режима е бил доста по-различен. Дори тези, които са посещавали предучилищна група и са се научили в голяма степен да се съобразяват с правилата и изискванията, преживяват някаква форма на стреса, свързана с училището. Добре, родителите да се опитат да избегнат така формулировки, негативни формулировки за училището, свързани с негативни очаквания от рода на «Ще видиш ти сега, ти играеш повече, но като тръгнеш в първи клас, няма на къде, трябва да се съобразяваш с нещата». Подобни така заплахи едва ли не, могат да повлияят отрицателно на децата и дори на много любознателните, които имат зряла вече нервна система. Това може да изиграе ролята на стопер или на така възможност да повишат нивото си на стрес и на тревожност. Значи, със сигурност е добре преди да постъпи детето в първи клас да се обсъдят неговите резултати, неговите постижения, възможностите му с учителите от детската градина или предучилищната група, а също така по възможност да се направи и консултация и тестово изследване за училищна готовност. Не бива да се притесняват родителите от това, ако детето не получи най-високата оценка, която е изключително висока степен за постъпване в училище. Защото не е толкова важно детето ни дали е най-умното на 6 години. По-важно е това как детето ще се справи с предизвикателствата и изискванията, които поставя училищната среда към него. Установено е при дълги изследвания в годините и това, че наистина децата в настоящия момент се развиват по-бързо по отношение на знанията, които натрупват. Нали, на по-ранна възраст имат много повече познания, имат много по-богат речников запас, по-добре се справят често с взаимоотношенията, но не са установили учените изследователи увеличение на вундеркиндите в света. И дори често децата, които са по-любознателни, по-интелигентни, те са много чувствителни, защото могат да схванат по-често оттенъците в взаимоотношенията. И една агресивност насочена към тях или неодобрение
да предизвика по-скоро отрицателни и тенденциозно отрицателни последствия, отколкото при другите деца, които нямат толкова високо ниво на развитие и интелигентност. А това със сигурност стопира развитието при децата. И така, стигайки до въпроса на 6 или на 7 години да тръгнат децата в първи клас, няма, както разбирате, еднозначен отговор. От една страна, обществото е заинтересовано децата да, и родителите да тръгнат по-рано, за да могат по-рано да приключат със своето образование и да определят в коя от сферите на живота ще намерят реализация. Но от друга страна, всичко това е добре да е съобразено с индивидуалното и емоционално развитие на децата, както и с тяхната психична зрялост. Тъй като ако тяхната мотивация е свързана само с одобрението от страна на родителите им, получаване на възхищение в училище от начините им за справяне и от интелектуалните им възможности, то децата могат да оставят на заден план развитието на взаимоотношенията, развитието на толерантността, да не познават толкова добре емоционалния си свят, да пренабрегнат нервната система на базата на различни фактори и това наистина да няма очаквания резултат нито за родителите, нито за обществото, а най-малко за децата. Така че на родителите, които изпитват съмнение и се колебаят, още веднъж мога да кажа, че е добре първо да наблюдават своите деца. Но не само така гордейки се с техните способности да научават нови неща, а всъщност и в другите сфери, свързани с справянето им в социума, в общуването с връстниците и също така в опознаването на себе си и на собствените си емоции. На времето много е важно децата да се справят с инстинктивните си искания. Както знаем, нещата, децата много често имат желание нещата да се случват тук и сега и веднага да бъдат задоволени техните потребности. И отлагането във времето на базата на интелектуален анализ. Отлагането във времето на удовлетворяването на тези потребности. Тъй като за да могат да се чувстват спокойни и уверени децата в училище, е важно да се справят добре с подреждането на интелектуалните задачи, съзнаването на различните мотиви, които са важни за тях. Не можем да очакваме от децата, че ще харесват всички дейности и усилието, което винаги ще харесват усилието, което трябва да полагат за справяне с училищните задачи. Но ако те могат да правят един добър подбор на мотивите си, имат идея за добро и лошо, имат идея за стимулиране и порицание, правилна, то тогава децата ще развият по-устойчиво отношение към училището, към задачите, които там се поставят и към справянето си с тези изисквания, както в училище, така и вкъщи. Много често е възможно родителите да се почувстват излъгани в очакванията си, които са имали за детето, което преди да тръгне на училище се е справило прекрасно, било е любознателно, всички околни са му се радвали
и успеха, който показва в училище, когато вече трябва да използва волевото или насоченото си внимание и концентрация. Затова, скъпи родители, следете всички сфери, когнитивна, емоционална и социална. Консултирайте се с педагозите, консултирайте се с психолозите, които използват различни методики, свързани с изследване на училищната готовност. И най-вече наблюдавайте своето дете, за да вземете вашето решение. Благодаря ви за вниманието. Ако имате допълнителни въпроси, можете да пишете или да ги зададете към екипа на Дечко.бг и ще получите със сигурност компетентен писмен отговор. Пожелавам ви успешна нова година, учебна, както на родителите, така и на децата, разбира се. До нови срещи!